И какво става, хора? Аз съм Дагот от League of Gamers и днес реших да заснема един клип на име 10 неща, които може би не знаете за Minecraft. И нека да започваме. И така, първото нещо, което може би не знаете за Minecraft, не е това, което си мислите, защото мисля, че повечето хора знаят, че когато вървиш на Soul Sand и отдолу има ледците по-бавни, но искам да ви покажа, че когато ходите върху Soul Sand с лед и отидете накрая, сте бързи колкото на нормален Soul Sand. Ето виждате, накрая съм бърз колкото на нормален Soul Sand, но когато отида по средата и вече ставам много по-бавен. Но това не ви пречи никак на паркура. И второто нещо, което може би не знаете, е, че когато сложите половин блокче над, ето така, когато е тук редстоун верига, половин блокче веригата не се прекъсва, но когато е цяло блокче се прекъсва. Ето виждате, че е тук пистънът не отива нагоре, но когато го махнете си работи. Но ако сложите още едно блокче, вече спира и става като с цяло блокче. Трето нещо, което може би не знаете за Minecraft, е, че ако сложите табела на пистън, той няма да щупи табелата, а просто няма да се отвори. Четвърто нещо, което аз дори доскоро не го знаех, но го открих докато правих този клип, е, че като отворите куфърче и до него има пистани, пистаните се задействат. Това може да помогне за много такива измамници, които крадат диамантите ви в сървъри и други такива хора. Пето нещо е, че можете да нахраните зайци с жълти цветя. Ето, виждате. Шесто нещо е, че когато наименувате name tag, т.е. ето това, с името Dinnerbone, но да трябва да е главно и трябва да има две нота, животните, независимо кое животно, се обръща с нагоре каката. Ето виждате кон, овца и каквото и друго животно да е. Седмото нещо е, че ако наименувате само овца, само с овца става, ако наименувате овца с името Джеб, долна черта, овцата си променя цветовете. Да, извинете, трябваше да е с малко Дж. И вижте, става Rainbow Sheep, т.е. си имени цветовете без аз нищо да правя. Осмото нещо, което може би не знаете, е, че дървените копчета могат да се задействат с лък, но каменните не. И същото е с и плочките, т.е. ако фърлите каквото и да е върху дървена плочка, плочката се задейства. Ето виждате, не съм стъпил на нея, но ако го фърлите на камена, не става нищо. Деветото нещо е, че когато крипър е върху слаб, т.е. на половина купче и гръмне, само купчето, т.е. половината купче се маха. И най-накрая десетото нещо е, че блейзовете, т.е. ето тези, виждате ги колко са грозни, умират от вода.
снежни топки. И дъжд. Ето виждате, умира, аз ще му помогна. И това беше за днес. Извиняваме се, че толкова време не снимахме, но все пак е лято и трябва да се ходи на някои места. В момента Diamond Player е на селото си и затова записвам сам днес. Отново се извиняваме и очаквайте други видеоклипове, в които ще правя туториали, неща, които не знаете или подобни. Долу в коментарите напишете някои неща, които искате да видите, игри, които искате да играем и други такива неща. И това е.